Ванеса, yes. Да, аз ще търсам. Защото здравейте, приятели, днес ще играе на крийница. Всички се снимаме вече. Така, ето готови ли сте да играем? Да! Първо правило да не се криете в онзи гардероб. Ясно? Да. В другия Така, ще има рундове. Първият рунд трябва да се скриете само в набаба стаята. Аз ще победа. Ако някой победи, ще ходи на ресторант винаги в Чичидани. Ванеса, нямаш право да се криеш тук в коридора, в кухнята. Само в набаба стаята. Добре. Айде, пътеките. Броя до 20 и край. Айде! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тръгвам да търся, който не се е скрил. Не е мой проблем. Бях сигурна. Здравей. Здравейте, че да се заплю. Пълза Мико и Ванеса! Аз победих, хора. Можеше един да се скрие зад пердетата. Ако сте умни. Даже ето тук може да ви се прикрие още повече, защото има една манича. Аз първо се скрих под леглото и се сетих при Нико. Да те изкарам ли оттам? Не. И сега да. И сега правите ти и Ванеса камък на хартия да решим кой ще търси. Правете камък на хартия! Камък той ще хартия. Раз, два, три, чакай пътипа! Ванеса, къде си? Ти изобщо снимаш ли? Да, снимам. Май не. Правите камък, ножик, тя хартия с Мико и... Ти ясно ли, че Ванеса? Изли го. Чакай. Вземи се един... Така. Чакай. Аз така не го направих. Готов сега. Служи този кълъп, въпреки че... Аз така не го направих. Не го направих. Айде, Ванеса. И така може. Айде, Камък, ножик, тя хартия. Не с мен, с бати. Камък, ножик, тя хартия. Раз, два, три. Ами, Ванеса победи. Мико, ти си търсиш. В този рунд пак се крием на баба в стаята. Само. Айде. Айде, ти ме търси. Държи. Ти да се скриеш там. Ти не можеш да ми казваш. Баба спая. Тук, разбира се, тази и е... Даниела и Ванеса. Майко. Нищо. Играм. Ти хора си мога. Хората е един орангутан. Ванеса, какво стана с нея? Айде, хора. Добре дошъл в този рунд. Чакай, че телефона снима шоуто. Сега, Ванеса няма да... Хора, Ванеса няма да... Днеска ще играем да Да, те от начало аз си продължавам. И така. На мен па ми свършва батерията. И така, хора.
Сега Ванеса няма да участва. Да търсиш. Да се криеш, да, защото ти никой няма да намериш никога. Мико! Аз броя, айде, разпадайте се. Само в небева стаята и тук. Може в коридора, без в гардероба. Ама ти ще търсиш и там. Гардеробата не е честно. Ама в гардероба няма да се криете, овце. Окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тръгвам да търся, който не се е скрил, не е мой проблем. Да, първо ще проверим на баба гардероба. Убедено, че там има някой. Добре, мама. Няма никой. Мико намерихте. Излазай. Излазай, вие намерихте бе. Всички път. Мико е там. Здравей. Отивам да се заплюш. Пуза, Мико и Ванеса. Вече ви заплюх. Ти ако искаш ще снимай, но аз за моите хора винаги ще. Мико, нали знаеш какво следва? Айде ми да тук пецук. До 20 отново. Окей. Ти нема. Овцо, ти нема. Ванеса. Мога ли с тебе? Да. Не тук си. Дали е шапа, а това е пишка. Ванеса изключи. Искаш ли да бъдеш изключена? Еми хора. Еми аз печелих. Не. Еми аз печелих, защото Ванеса ме издаде. Когато някой се издаде, другия, който е издаден, той печели. Честита победа за мен. Папа. Айде, чао. Сега съм аз. И ти не издавай, защото аз ще те издам. Ясно ли те? Да. Горила с горила. 1, 2, 3, 4. Аз ще ги разгледам кореспонденцията. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 4. Дани Мики. Не се не гледа Мики. 16, 17, 18, 19, 20. Сега тръгвам. Хора, моля ви се, абонирайте се за каналът ми, уволнявайте. Тръгвам, когато не се изкривне. This is my no problem. Не знам. Да. Добре. Може някой да бъде за вратата. Може тук да бъде. Не знам да се вратаме. Тук може и сърде.
Първо дайте тебе да заплюя. Пълза, Мико! Аз вече те заплюх. Ванеса, къде е Ванеса? Намерих я. Пълза, Ванеса! Не ми заплюх, видам. Бати не те издаде, аз те намерих. Мико, Пико, къде е телефон, който снимаш? Ами той само спира и... Хора, само това гледате в каналата на наше ново видео. Аре, махайте се! Хора, само да ви кажа, че играем от 10 минути на тази криеница. 0, 1. Хайде по-отворно. Намерихме. Ти малка шматка. Сега сте свършени. Изморена съм. Ще пробвам. Ти овца. Аз ви заплюх. Аз вече ви заплюх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Който не се скрил, this is my no problem. This is my no. Хванахме кой? Хванахме Ванеса. Поза Ванеса! Кажи ми къде е бати? Къде е бати? Къде е бати? Явиш под леглото. Там ли? О, в леглото сигурно. Как ме сплаши? Ти не можеш. Полза Мико, мале как ме изплаши. Хора, изплаши се до смърт. Абе, Мико! Ти ме изплаши, бе. Хора, той ме изплаши. Добре, хора, на мене ми се играе вече. Хора, нямам дупчица. Заболена съм до смърт. Не, чакай да те... Тук не даваме храна. Това е храна. Не, тече. Там има храна. Аз съм си нагребна с Михаела. Може ли да се там? Не! Михаела, направи само мрата. Четете по гръба малка. Не искам да го правим. Нямам много процент. Дали ще стане? Стана. Ами хора, на мен ми писам вече нашата игра на криеница леко се разтвори. Пък сме навънки, ще бъде по-весело, но сме навънки, защото забравих да че колко е часа. 21:08. Демек 7 часа. Май. Много съм изморена. Кажи от мен чао, бе! От мен чао, хора. Обичам ви!